Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в петия епизодионе на Хъск Машини. Продължаваме напред там, откъдето стигнахме в последният епизод на Хъск. Да видим, тук става тъмно, май не сме насам. Да видим с какво ще ни забърка игричката от тук нататък. Трябва да ви споделя, че изключително много ме заинтригувахте. Какви сте работи тук? А, това са някакви въжета вързани. Стори ми се като някакви птици накацали, много странни. Както и да е, трябва да ви споделя, че бях изключително въодушевен от идеята на някой от вас в коментарите, че много е вероятно ние да сме в кома в момента. Тук някакви странни звуци ми се чуват и доста ме притесняват, като трябва да съм честен. Заради това телефонно обаждане от нашата жена, която ни казва, че ни е набрала цветя и че така и така иска да се върнем. Един вид се едно тя стои до нас на леглото, докато ние сме в кома, така че доста идейно. Също така бяхте доста наблюдателни, че тук май е някакъв дедент. Че годината и името на планината, годината съвпада с... Кво става тук, ми така подскача ли? Годината съвпада с годината от инцидента в Колът, която е фактически истинска година, защото този инцидент наистина се е случил. Та може би тук има ли някаква конспирация за това какво точно се случва там. И може би ние сме в... Ние сме част от тази лудница. Така... Добре, бе, аз тук не можеш ли да мина на друго? Защо минавам по някакви толкова странни пътища? Както и да е, нека видим за какво става просто тук нататък. Защото определено има интересни идеи в играта. Има какво да се очаква още от нея. Така че ви желая приятно гледане, машини. Лично аз се забавлявам за момента. Митачник, вън ставаме моето момче. Някакво преследване ли ще има? Брат! Брат! Да го кълцам ли митака? Имаме 4 патрона, имаме само един митак, мога да убиеме машини. Повече от един митак не позволяват възможностите. Поне не преди да намерим още патронки. О, не! О, не! Мале, един път го пропуснахме, видяхте ли? Видяхте ли колко съм слаб? 2017! Един изстрел не го оцелихме. Добре, че се усетих, че можем да го удариме така с това, защото той един път плесни лини, после ни плесва още 5 пъти и умираме като крава. Тоест, трябва да го зашеветиме с един плесник. Един цигански шемар на митак. Директно го изплющяхме с револверче. Добре, тук се стичат предните от Resident Evil. Аз не знам на къде трябва да тръгнем, но много ми се ще... Много ми се ще да намерим някакви патронки още. Само не ми кажа, че то ми видя. Защото нямаме нищо. Братини. Добре, чайте ми тук, какво стана? Мале. Аз се преценявам, че ние... Какви сте работи, бе? Какво е това в далечината? Аз се преценявам, че ни трябва да отиме точно там. Какво е това, бе? Какви сте бели работи? О, май прешъс! Патронки за бебето! Ой, майко, тук имаш за двама. За два ми така, тама нямаме материал. Само трябва да съм точен като ярбица. Защото иначе умираме като крава. Добре. Ако имаме някаква карта, може би тук да знам къде точно трябва да отида. Готиното е, че ако тръгнеш в някаква посока, в която не трябва да ходиш, някакси става тъмно някакво в играта. Така че, освен това ни сейва, горе в ляво ни сейва винаги. Добре, явно трябва да се насочиме към оня ми так. Който го пропу... О, не, ей тук... А, не. Много е забъркано тук машини. Добре, оня ми так го оправяме. Нали тук беше? Е, майко.
Не съм сигурен, че на там трябва да отидем. Ми таче. Айде! Един ми так по-малко, брат! Тук някакви мотокари. Някакви пълни схеми. Какви сте звуци, брат? Искам още 270 патрона. Моля ли да намериме евентуалистично? Имам нужда. И от помпа, и... всичко. Искам и калашник. Моля да го ставам много тъмно, не смея сам. Добре, чуват се някакви кораби. Само кораби няма, брат, тук няма жив човек, освен митаците и аз. Какъв съм аз такъв психопат тук с тия митаци? И предница да се стича, без да е изобщо обезпокоявана. Не, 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 митаче. Мирен, мирен. Какво е това там, брат? Някакви контейнери ми се придвижват наляво надясно. Не искам да чуем звук от контейнер. Се си мисля, че... о, тук се ела. Се си мисля, че и персона ми так ще трябва да мине. Въпреки, че беше седнал като крава там. Нещо ми проскърцва тук тия контейнерчета, да, и никак не ми звучи добре това. Аз дори... аз нямам представа ни в каква посока се движиме точно. Къде точно отиваме? Няма ли някакви патронки, бе, майка? Е, така, бе. Да има патрончици и трябва 5000 патрона. Тук ми е много съмнително. Всеки случай те нещата се виждат. Видяхте ли колко отдалече ги видях? Сега се успокоявам с това. Отколко далече ги видях патроните? Тия предните. Така че се си мисля, че няма да пропуснем някакви патрони. Нали? Не знам, да. Ой! Мале, направо и стръпнах, брат! Нямаме повече патрони. Стискаме палци, да няма повече имитаци. А добре, бе, какво ще стане? Какво ще стане, ако бех решил да го убия, он е ми так? И сега за тоя нямаше един патрони никви. О! Некви хапченца тук не набъркахме, които дори не знаем как се използват. Ма няма значение, събирай. Те хората са казали, нали знаете, като ти дават, вземай сега. Дали мога да ги ползваш, не мога да ги ползваш, какво правим точно? Не е ясно изобщо. Ама действаме, чакайте само преди да си тръгнем от тука. Евентуално надеждата за някой патрон да умре последна. Тук някакви тирове, майка. Що се промени така звука, какво става тука? Не ми се струва, че натам някъде трябва да се насочиме. Но и там има също една врата. Дали тук няма някакви патронки? Моля, колко тъмно става тук, тръмси. Сега, аз между другото съм си пуснал играта така по-силно от вас. За да мога да сменям гащи. Качествено. Тук напрежението се успокоява. И ми сейва. О, кажи ми, че това са някакви... патрони? Не, само... тоест, това е фабриката на... тоест, баща не е имал фабрика. Значи не е полицай, както аз си мислех. Добре. Ми ху, шом се налага, тръгваме тук. Контрол. Какъв е тоя митак, бе, брат? И що има някакви прическа, някакви работи? Аз нямам патрони, нали? И какво правиме? Трябва някакво много внимателно. Ааа!
Моля. Абе, тука не мога ли някакси? Чакте малко, е. Няма ли някакси по-светло да, да стане? Ма дай малко тук да виждам нещо, бе, брат. Ема, то се развали като че ли цялата работа? То май не е предвидено. Не, чакайте, ще върнем това. Малко е странно така. Прекалено го надупих май. Е така ще го оставим. Виждат се някакви работи. Така, аз... А! А то, какво извади такова и... Поспокойно, господин Кашон. Може би, той защото каза, мокро е. Може би имал предвид... Та ли порта трябва да отвори? Тя е някакъв гигантериоз, бе, майка. Може би, ако сме имали някакви патрони, нямаше да мога ги ползваме вече. Затова ги такова той. Все едно сме намокрили патроните. Не знам, говоря си някакви работи. Не знам изобщо дали е така. Но... Но тук ми притесняват нещата. И къв веш това морския ми така, аз така ще му викам. Защото ми се стори като някакво морско чудовище. И тук, що по някаква причина се вдига напрежението? Тук е някакво светло. Ама качи ли не сме тук? Тук някъде... Някъде трябва да се мушнем, тук ми се струва. Ама къде точно... Казва ли ти някой смееш ли да питиш? Или не трябва да се мушнем тук? А тук има някаква врата. Майко. Абе, какво стана с тази игра, бе? Вие знаете ли откъде почнаме? Тук изглежда много сцепено. Сега, малко разсъждение по играта. Какво направихме с този свич? Разсъжденията по играта ми са такива, че играта е направена с прекалено много неща, прекалено много място, което се разхождаме, а реално почти нищо не се случва в него. Това е, може би, основният минус, който срещам аз до момента. Е, това се чете перфектно, бе. Това е най-добрият ъгъл. Market investment at biggest risk. Coldest day on record. И се чуват някакви кораби. Добре, штракнахме някакво шалтерче тук. Нямам никаква представа какво става с този шалтер. Често казано бих вземал някакви патронки от някъде, но... Треперещия ми так, какво прави тук, бе, брат? По-скоро морския ми так. Този звук е ужасяващ. Реших, че това се затвори и аз не мога да го отворя. Добре, чакайте, защото тук ще събора нещо. Извинявайте, между другото, нещо малко настивам. Ако ви говоря по-носово, моля да ми извините. Може би трябваше да го кажа това в началото на видеото. Но по-добре късно, отколкото никога. Мали сам чуш, че тук ще избие някаква тръба, ще има някакъв свистящ звук и аз ще падна от... Тола. Какви сте пръстия, брат? Production Hall. Мале как ще свисти някаква тръба, чувствам го просто. А тук е някакво супер секси, супер светличко, бе, майка. А той фабриката на баща ни е била за манекени ли, бе, брат? Защо е толкова психопатско, бе? А по-странното е, може би, що работи тази фабрика, като няма никой. Мога ли да попитам аз този елегантен въпрос? Защо сме само аз и то странния ми так тука? И си правим манекени, разбираш. Кому е нужно? Обичайни зрители. На кой му трябва тия манекени? Като няма никой тук.
И штука не мига лампата, мига само пода. The fuck, man? What the fuck? Се си мисля, че ще трябва да ни някакви патрони тук да ми дадат. Примерно. Какво става? Добре, защо обикаляме от двете страни на това нещо? И тук нещо напрежението се кача. Тук нещо е много съмнително, машини. Защо се качва така напрежението? Пустим! Очаквам всеки момент да стане някаква страшна свинщина тук. Може би няма да стане никаква свинщина, защото си тръм. Power generator ли? Какво става тук? Не знам, много ми е притеснено. Направо съм се напрегнал жестоко. Какво става, защо няма нищо, аз направо ще падна от стола, бе. Тук мога да си гледаме отгоре, ли? Трябва ли нещо отгоре да видим? Не знам. Няма ли нещо да стане с тия тръби вече? Очаквам го отново време. Тук сега на къде ходим? Айде видим тук какво са. А, добре, изи. Морския ми так 2017 ли е, брат? А тук защо са ми някакви... Мале... Аз къде отида? Точно аз си тръм. А ние не отиваме ли точно там? Какво става, брат? Мале... Мале, много е напрегнато тук, бе, машини. Тук тая игра придоби... Аз ли ритам някакви глави? Извинявай, господин глава на манекен. Но нещата тук са скандални. Някой изцапал не. Кво значи това звук, бе? Стига съм ритал някакви гръце и глави по земята. Кво става, бе, ми так? Ти сериозен ли си, брат? Къде отиваме? Къде отиваме? Къде отиваме? Какво става? Какво? Аз дори не разбрах какво става тука! О, чакай! Това вече пък съвсем няма как да ви го обясна. Какво стана са тук? Умряхме от докосване с мотокар. Или от близка среща с морски митак. Сега може би трябва да направим същото. Къде е митак? Къде е митачето? Здравей, секси! Много ме кефи как се придвижва. Уу! Елегантният! Какво става тук, бе? Аз това дори не го забелязах, бе. Брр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 рrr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 
А сега е пред мене. Тия схеми как точно се случват? И аз къде точно трябва да отида от цялата тази работа? Няма да опипаме ми така, повече съжалявам много. Ама те тук са с някакви свързани помещения по-скоро. Или не. Тук нагоре ли? Ние къде ни трябва? Контрол рум. Искам да контролираме нещата. Чайте, ще съборим микрофона от контрол. Само искам да фърля едно око тук.
Искате да кажете, че това бяха двама митаци, да. Просто единия се телепортира или нещо, се бъгна жестоко. Добре. Както и да е, явно просто така трябва да се случи в играта, за което много се радвам, защото не се налага повече да се връщам или да отивам някъде и да правя някакви странни схеми. Ти нали няма ставаш, брат? Моля ти се. Това между другото ще е много психопатско. Ще е адски психопатско, ако разработчите на играта бяха направили тия манекени от време на време да мърдат. Мисля, е така да потрепват. Сещате ли си това психопатското? Такива, като тикове някакви. Майко! Тук някакви глави ме гледат ли? Не знам какво става тук машини, но, но то новия ми так... Не знам какъв му е случая, но... Но имаме някакво развитие, реално. Освен това сме в фабриката за манекени на баща ми. А! Белчето ли бе? Ама ние тук започваме. Чувате го също? Кво? Такви хора са работили тук, някакви психопати само в тази фабрика. Не знам. Всеки случай е изключително негативно настроен толкова към баща си. Тук е, трябва да влезнем сигурно по някакъв начин. Сега ще го направим, предполагам. Само не искам тук да има някакви митаци. Защото нямам патрони. Окей. Okay. Parking lot is open from 6 a.m. to 12 a.m. to access staircase after closing hours. Ask staff for help. You can access to station's office from the main hall. We are sorry for the inconvenience. I don't give a fuck, man. Това изглежда всякак се от... Отваря. И то наистина се отваря. А защо взимаме цигари вече? Пропушихме ли? Ви сещате ли се кое е това място? Това е това място, където отиде морския ми так. What the fuck, man? Добре. Харесва ми концепцията от неща, които мога да пипаме. Колко ти страда звучи това, което казах. Само надолу няма слизам по този път, брат. Въпреки, че май точно натам ще трябва да слизнем. А ние отваряме една вратица ли, майка? А тука? Тук какво става? Generator FG8 Manhole Gate Warning Not enough. Но enough не се пише така. Без тъ. Тие поляците. Които са направили играта с куто. Както е. Какво отворихме вратата? Това беше цялата идея, нали?
Свет е така, бе. Аз чак сега разбрах, че имам някакви кружки. Някакви фенери, бе. Аз играя тук 25 минути без да знам, че имам фенер, брат. Толкова лесно ли ще си тръгнем сега от тук, бе? Брат, тръгам си с 200, разбира, че не ме интересува нищо. Все едно знам къде се намираме. Важното, че ставаме фенер. Как се появиха тия работи? Майко. Добре, бе, защо няма никой никъде, бе? Защо има само имитации, водни имитации и някакви манекени, брат? Не знам. О! А това е тоя, бе! Вижте го, това е тоя с дрехите, ей! Тоест ние трябва да отиваме там от другата страна на моста. През гората. Сериозно ли? Оу. Оу. Оста тука, бе, брат. Вистия мъгли, бе. Моля, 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 къде отиваме ние? Оста тука, бе. Това нормално ли е така, да просто да отиваме в гората и да ни посрещат някакви такива работи? Че чакай някакви огньове да се палнат. Само не аз съм убием, брат. Някъде отиваме и стават някакви още по-големи психопатични машини. Но какво ще стане от тук нататък, ще разбереме в следващия епизод на Хъск. Аз, помните ли откъде тръгнахме, къде се намираме, през какви неща минахме? Ма игричката все пак не е чак толкова кофти, колкото си мислех в началото. Бих казал даже, нещата изглеждат доста добре. Ако ви е харесало това видео, разбира се, не забравяйте да цъкнете лайк, дизлайк, ако не ви е харесало, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и този епизод на Хъск машини. Чао, чао!